И здравам се, Тосио Зетмастер, дачки, добро дойдете в още едно видео. И как ще гледате на нас, продължуваме с един нов сериал, а той е Passport Out. Иначе, стварно, да ви се заблагодарам за поддръжката на първото Passport Out видео. Стварно не очакувах толкова, ама буквално имаше и доста прегледи, лайкови и плюс няколко коментари ми напиша да продължим с играта, то ще е добра и интересна. Така да днеска продължуваме обавезно. Сега, дечки. Ева съм я тук, Passport Out, кой ще може да видите. Ама има един проблем, а той е кол ключив. Не ми да ваше да продължам това, що го правим в първата епизода. Немам поема защо това е така и знам дека е то много глупо, ама що да се прави таква играта, иначе бе, да кажам, играта ми е на крек, може заради това е така, затова що не ми се да ваше пари да купувам, така да ведрувам дека е заради това, ама стварно не ми се дава пари сега да купувам това игра. Така да нищо, ниче продължиме, че се правиме какво да продължим, но ствари във от почеток, няма връзка, ниче, че продължиме с сликание на, т.е. от съртани на слики и не знам дали нещо може да правиме после, т.е. например с овия пари тук, дали може нещо да се купува или било шо, ствари не знам, ама той дечки, я се извинувам, шо да се прави. Окей, айде сега вака. Ние ще си продължиме сега. Това сварно малко ме разочара ва работа, но това ще планирам да има повече епизоди. Я не знам колко вак ще има епизоди в вия сериал, че иначе да знаете, няма да има много редовно епизоди в вия сериал поради ва прична и поради това, що не можем баш толкова от се да възстигнам да обявувам. Така да вот, че го има по-редко, може два пати или три у месец, отмислям дека е тоа доволно, така да от прилика тоа е тоа, да ви кажем за ваа игра, така да ай сега вака дечки, да си продолжим нормално. Шо че църтаме ова епизода, искрено немам никаква идея, така да вака, айде да започнеме со, например, не знам шо, опа, ва че го намалиме, айде например да нацъртаме едно дърво. Дали е ва добра боя, ва ли да е добра? Значи вака едно дърво. Мислам, знаете, нормално ва е най, да речам, почетничко, не почетничко, как се вика, най-едноставно дърво. Е вака. Ва ли да е добра? Добра. И ва трябва да бие зелено, ва че го ставим вака. Е сега той е малък проблем, що се трябва вака ръчно да се църта, ама няма връзка. Ево го дечки, тоя е нацъртано. Е сега за да не изгледа вако обично, че додаваме нещо вакво, тоя е знаете као яболки да има на дървото. И ако тоя буквално се църта у второ отделение, няма връзка. Е вака ниче додаваме. Вали да е добро, аз знам дека е катастрофално. И накрай мора, усвърни, не, накрай че додаваме вака тук на коя трава нещо. Само да видим как той ще изпадне. Се надявам да кавал лич, т.е. знам дека е много гърдо, ама що да му правам. Таква е играта и я не знам много да църтам. Иначе ако имате предлог за слична игра или било каква неко интересна игра, що може да снимаме, слободно напишете дечки, затоа шо сакам вака да изпробувам на кои нови игри, сварно интересно. Окей, ми остана още малце. Значи, вака вие делови трябва да ги обоиме и може че ставаме на кои облаци. И тоа ще бъде тоа за първата слика. Знам дека изгледа катастрофално лошо, ама тоа е. Не можем по-бава да я нацъртам. А и верувам дека не може и некои баш да толкова бава да църта. Тоест има некои сварно бави слики, шо тук си имат нацъртано. Ама той дечки не знам како, значи стварно претешко, не е важно. Айде за край че ставим още облаци, за да не бие така празно небето. Ева го първият облак. Ева ка вторият тука. И тоа е тоа. И ако ван
malce glupo, evo u stvari ovako dugo ću stavime. Ovako. Odlično. Tako da dački, ovo je prva slika. To ću stavime tuka. I sam mora da stavime ime, znajte. Tako da ovo ću krstime, to je zva slika ću krstime drvo. Odlično. I ajde vidim da li neko će nju kupa, za to vreme ću vam da nacrtame nešto drugo sljedečki. E sad, što bi sakal da nacrtam, za to što svi tu znajte logo tu na moj kanal, znajte, u 102 neko ponudi, ajde vidim malce poveći, to jest ne znam sad vidi da li gledate od facecam od, ama, znači evo tu ka ima koji koliko ponudil, tako da 122 prodavam vas slika za 122, za 122 parički ili kako se vika, tako da, dobro. E sad, dečki, kao što kažem, će ocrtame logo tu na kanalu, znajte, crveno, so dm bukvi, to je prednostavno, ama to jednostavno mora go nacrtame, zato to što, mislim, nema poenta da snimame nešto, a da ne opovrizme to su YouTube. Tako da, koliko izgleda, do negde izgleda, ama, ete, vaka jednostavno, to što bukvite ne možeš da gi napravam ubavit, zato što takva igrata. Ajde i tu kova da potpišem. Ču krsi me dm logo. To je to. Ajde sad neko ako ponude nešto slabo. Znači, ne znam. Naredno dečki, što će crta me naredno? Ne znam, stvarno treba za pred video da spremam idejama. Što naredno može da nacrta me? Vika, it's just too basic. Kako je to? Ja negi razbiram vi, a NPC uvite u igrata. E da dobro dečki, sad će crta me nešto su vije sprejot. Samo da odberi me boja, evaka nešto. I mislim da kao može da napravim, da može da se napravi nešto u bavo. Samo, ne znam, nemam jednako ideja. Evaka nešto. Dobro, to je taman, može i su ova boja malce, mislim da slična slika napravimo u prvo to video, ne baš ovakva, ama znam nešto sprej od praveme, i sad za kraj ću stavimo ušte ovakva. To je valjda dobro, i zaboravime na ove slike potpis da stavime, da. Inače ko će zadržiti ovakva malce se prava nema vrska. Dobro toga što mora obavezno ova da stave potpise ovakva tuka. Odlično, vije malce grd potpise, ova nema vrska. I to ću stavime tuka, a ime za vas slika, nemam pojma tako da ova će bide bez ime. I može i bez ime, okej, ne su znali. Tako da, da je gotovo. E sad dečki, što da nacrtame, ja stvarno ne znam. I za kraj još jedna slika će nacrtam, iako u ovom video slabo nešto mi ode. I to će bide belo ovakvo. Da, belo. So... Mislim da je ovo odlična slika, iako... U stvari, ne, dobiv jedna mnogo dobra ideja. Gledajte dački ovako koliko jako izgleda i za kraj će dodajemo još jedno krug čevaka. Da, ovo iskreno izgleda mnogo jako. I potpis normalno. Sad moram vidjeti ono pravim na koji uvav. Uf, a ne već baš nebavo. Ne, neću prepravim za to što svakam dobro da ispadne. Znači, kako da napravim dobar potpis? Dobro, ovo ne je lošo, tako da ovo je odlično. I ću ga stavim tuka i ću krsti me, to je ću krsti me slikta. Ne znam da zbrujam, kako da krstim slikata, što je ovo? Mislim da kad da simni me slikata kao, ne mi se vrujama, dobro nego čepkom to, kako da sega što da napiši me, to je kako da krstim me slikata, krugovi, može. Neko ponudi $23 za logo, to pa iskreno ću prodadam, dobro. I dečki, ne znam da li da prodolži me, ili da završam tuka za to što nekako nema već što da crtam i nogu se razžarav na početku za to što ne mi se začuva to od minuta epizoda, a stvarno ne sakam da trošam par na igrate, ne nešto nogu skapa, ama pak ne mi se kupuje, tako da nema vrska. Inače spremam
не сериала, ама спремам повече на кои вакви игри, що не са толкова познати, а ще са интересни, така да бидите от EXO канал, за да видите в ствари, що снимам, така да ще биде интересно и мислам дека е тук време да завършим видеото. Ако ви допадна, се надевам дека ще оставите лайк и субскрайб за тоа, що за вас тоа секунда буквално, а мене баш много ми значи. Уу, чакай, некој ни понуди да купи вас слика за 73, за 54 се намали, нема врска, айде че вземе за 54, т.е. че продаеме. И така да дачки, како што кажа, в тук ще завършим во видео. Ако ви западна, оставите лайк и субскрайб. Ние се гледам во наредното, а от тогаш поздрав!